Здравейте и добре дошли в моя канал. Мина доста време, но съм щастлива, че изричам тази фраза. Случиха се доста неща, тези от вас, които ме следват в Инстаграм, затова винаги ви привиквам да го направите. Знаете какво се случва около мен, също ако следите семейния ни канал заедно с Ради, линк има долу в описанието. Но се завръщам с пълна сила тук в моя канал. Първата най-голяма промяна, за която мога да ви споделя е... Та-да-дам! Косата! Направих най-накрая нещо с косата си, да я боядисам. Не знам сега на тази светлина дали се вижда добре, но ще сложа снимки, защото първоначално цветът беше много-много по-ярко русо и бих казала, че не се доближаваше до това, което си представях, но след като я матирахме след около 30 дни, се получи ето този цвят, с който съм в момента, който смятам, че много повече ме отива. Може да напишете долу в коментарите вие какво смятате, дали първото боядисване или сега второто след матиране. Според мен така много повече ме отива, защото се доближава повече до естествения ми цвят. В момента стои много яко и актуално за сезона, защото на дневна светлина има лек оттенък на розово и така е по-светло в краищата и много-много ми харесва. Както сте видяли от заглавието на видеото и от тъмнейла, предполагам, и начинът, по който съм облечена, въобще това ще бъде едно много розово видео, най-вече за дамите, но момчета, които следвате и този канал, мисля, че и вие ще може да извлечете някакви готини рецепти. Точно така, ще правим рецепти, които са здравословни и ще бъдат в тематиката на Барби. Защото не знам дали сте гледали филма. Аз когато снимам това видео, все още няма да съм гледала филма, но когато вие го гледате и съответно е качено, вече ще съм гледала филма и ще ви споделя моето мнение за него в Инстаграм. Както може би знаете, целият свят е във вълнение за този филм на Барби, който Марго Руби, не знам точно как се произнася, продуцира. Тя е и главната актриса, заедно с Райан Гослинг, който играе Кен. И въобще брандове, световно известни, започнаха да пускат колекции за този филм. Много хора започнаха да пишат песни, да издават песни в тази тематика. Въобще съдържанието в Инстаграм в момента е толкова розово, но когато гледам филма, ще мога да кажа дали си заслужава. Не съм си боядисала косата по-светла в тематиката на филма, не стигнах до там. Просто аз още преди 2 години исках да го направя. Имаме да си говорим за толкова много неща, обаче не искам така в това видео, защото иначе 15-20 минути само в началото ще говоря, много дълга интродукция. Да започваме, както казах, днес ще ви покажа няколко рецепти, които разбира се ще бъдат по-здравословни, няма да използваме захар, няма да има пържени храни, които ще може да добавите в ежедневието си и ще се опитам да ги направя розови. Някои от рецептите ги видях в интернет, защото бяха станали вайрал, ще видите кои след малко, но във всяка една от тях опитах да добавя и нещо от себе си, но интересното е, че нали, аз опитах да добавя нещо от себе си в ума си и съм си го написала, ще видим как ще се получи, защото обикновено когато снимам подобни видеа с рецепти, много често за първи път ги пробвам и действително вие виждате моята първоначална реакция и въобще тестване на рецептата. Първата рецепта, която сега ще приготвя и ще ви покажа, е Барби смути. Защо започвам с нея? Защото часът е 2.25 стана вече и съм само на едно кафе. Обикновено се стара да ям до 12-12.30, но никакъв случай в момента не ми е лошо. Чувствам се много хайпната за това видео. Продуктите, които сега ще ми трябват, са следните. 200-250 мл. Прясно или друго мляко, каквото искате, може да бъде, може кокосово. Аз използвам нормално прясно мляко. Такова имаме вкъщи сега. За да постигнем розовата консистенция, замързени малини. Само малини, не горски плодове. С горски плодове мисля, че пак ще се получи, но взела съм малини. Една доза протеин на прах от този на Beast Pink от Jim Beam. Искам да ви покажа как дори тук има розово. Всичко е в тая розова вълна. Това е с бял шоколад и кокос. Умишлено не използвам шоколадов, просто защото ще ми потъмни цвета на смутито, а не искаме това. Ще използвам този мюсли, което отново от Jim Beam, но ще сложа отгоре като топинг. Много важно. Лед. Скир, който също ще ми трябва за топинга. Вижте, дори той е розов. Между другото, не съм го правила умишлено. Този просто е без лактоза и така му опаковката. Розова връзва се перфектно за видеото. Това е еритритол и стевия в комбинация. Това е един от най-новите продукти на Jim Beam. Както съм ви казвала и преди, еритритол и стевията са перфектният заместител на захарта, защото са без калории и бих казала, че са също толкова сладки, колкото използвате нормалната захар. Даже бих казала, че по-вкусно се получи.
получава с тях. Като тази асфасовка е 240 грама, изключително удобна опаковчица, която лесно се затваря и може да си я носите като пътувате, въобще където и да сте, защото иначе ако е по-голям пакет, знам, че е по-тегаво, не че не може от големия пакет да си прехвърляте в по-малко пакетче, но това е супер. Време да започваме, ще използвам NutriBullet-а, който е верен помощник в моето ежедневие. Ще слагам Ice Cubes, колко да сложам? Майко, те всичките паднаха. Ами, ще сложа 5 лепчета. Малини ще сложа около 150 грама. Изсипвам млякото. Време за дозата от протеина, който дори не ми е отворен. Чисто нов. Ето. Да не си мислите, че някой път нямате лъжичка в протеина. Имате. Просто е заровена. Една доза. От стевията ще сложа 2 лъжички. 3, 2, 1. Мисля, че е готово. Ето го, моето розово смути. О, изглежда мега яко. Не знам дали ще ми стигне тази чаша, но сега ще разберем. Е, всеки път, Ива, всеки път. Наложи се малко да изпия отгоре, защото чашата се оказа малка за това количество. И много, много вкусно, като сладолед. И сега това, което ще направя, че отгоре ще сложа малко този класическия скир, да придобия още по-красив вид. Идва време за любимата ми част. Окрасата. 20 снимки за Инстаграм, няма как. Това отгоре ще го взема с лъжичка и е така всичко ще си грабна. Обичам барби смути. Топ е! 10 от 10! Много е добро. Първото ми хранене за деня. Опитайте си. Наистина заслужава си да му дадете шанс. Пробайте го вкъщи. По-добро от сладолед. Ще се видим след малко. Само да хапна. Време за втората рецепта, за която всъщност най-много се вълнувам, защото видях толкова много вайрал видеа на нея, а именно барби паста. И не, не съм планирала опаковката на паста да бъде розова. Взела съм паста ригатони, която всъщност видях, че хората най-много използват, когато правят тази паста, барби паста. Не знам защо, то ще се получи с друг вид паста, но реших да взема същата. Докато пастата, която е всъщност основният ни продукт в тази рецепта, се вари, аз ще правя самия дресинг, който се състои от варено червено цвекло, което съм го купила директно готово, защото не ми се занимаваше аз да варя цвеклото. Отделно много се цапа. Надявам се сега да не се изцапам. Много ще внимавам, защото червеното цвекло, не знам, може ли да не може да се изпере. Червеното цвекло, от което всъщност ще дойде нашият розов цвят. Също козе сирене. Предимно рецептите, които гледах, бяха с овче сирене, но аз по принцип не обичам много овче сирене, обичам краве или козе, най-вече краве сирене, но сега взех козе сирене. 150 мл мляко, може да използвате и кокосово, както при предната рецепта, лимонов сок, сол и черен пипер като подправки и 15 мл зехтин, това са 4 супени лъжици. Първо ще сложа пастата да се вари. Слагам общо 100 грама в сурово състояние паста. През това време, докато пастата се вари, аз започвам да си правя дресинга, соса за пастата. Видяхте ли как си взех везната, просто я сложих несъзнателно, а пък съм си претеглила вече всичко предварително. Просто е начин на живот. Слагам 2 купчета от цвеклото. От сиренцето мисля да сложа половинка. 146 грама е цялото, да, мисля половината да сложа. Добавям млякото, зехтина,
тая мазничко с това козо сирене ще стане, но това като е такава рецептата. Лимоновия сок. Това е от половин лимонче. Малко по-малко всъщност от половин лимонче. Малко черен пипер. Трябва да сложа малко. И сол. Вижте го оцеля толкова яко розово. И let's go! Вау! Хора, цвете е брутален. Въобще не очаквах чак такова яко розово да се получи. Малко седно съм сложила драконов плод, така изглежда. Сега ще го опитам. Ето тук, от остатъците. Супер е на сол, няма да слагам повече. Бих казала, че е доста добра консистенция, не вярвах ли така да ми хареса. Усеща се, има доста лъх, всъщност на козе сиренето. Добре, че не взех овче, нямаше сигурно да мога да го изям или да го пробвам дори. Но с пастата съм почти сигурна, че ще ми хареса. Чакаме още малко да се свари и действаме. Подготвих си сега и финалните съставки, отгоре които ще използвам за топинг. Пресен босилек, оха е невероятно. Знаете, предполагам, че в пастата много често слага малко босилече. И също така, още малко козе сирене, което ще настържа отгоре и кашу. Пастата е готова, сипваме сега в една по-голяма купа, за да мога да я разбъркам добре. И момента на истината, готови ли сте, гайс? Уху! Това е мега яко! Май сложих прекалено много. Цапаница. Добре, обаче това, което сега установих и както и вие можете да видите, ако си правите пастата, няма смисъл да изливате целия сос или просто направете с по-малко количество. Нямаше смисъл да слагам толкова много сирене и също, може би толкова много цвекло. Въобще да намалите съставките, може би наполовина. То, разбира се, зависи ако правите по-голямо количество паста, сложите повече от 100 грама. Това ще е достатъчно, но вижте колко много остава. И сега в една чиста чиния ще сложа порцията. Ах, че е яко, особено върху бяла чиния. Добре, време е за декорацията, както ви показах. Малко козе сиренце. Няма да използвам дори това, което съм отделила, защото и без това в соса има доста. След това кашу. И накрая завършваме с босилек. Пет часа по-късно искам да видите, не шум се не 5 часа, но искам да видите какво си спретнах. Ой, how cute. Хайде, фокусирай. Та, спретнах това, за да мога да направя Instagramable снимчици. Получи се топ, топ, топ. Може да не ме бива толкова в рисуването, но в изкуството с храна, мисля, че се представям окей. Хайде сега да видим тейст тест. О, колко е яко, въобще не искам да го развалям. И сега гледате толкова много време за снимки, Instagramable и накрая отвратително. Презентацията съм съгласна, че е много важна да е на ниво. Но ако вкуса не струва, презентацията колкото и да е хубава, дори да е най-красивата на света, наистина си заслужава. Защото в крайна сметка това е нещо, което слагаш в устата си и трябва да ти е удоволствие да го ядеш, а не просто много е красиво, нали, снимам си го и това е. Затова се стара винаги красивите рецепти, които виждате, че ви споделям в Instagram и тук в YouTube, да бъдат и вкусни. Направо се притеснявам. Мислихте, че ще е малко по нали, въодушевено. Както видяхте, аз по-рано пробвах всъщност дресинга, соса и съответно аз знаех какъв ще е вкуса. С пастата е още по-вкусно. Препоръчвам да я пробвате. Специфична е. Не знам дали на всеки от вас ще ви хареса, нали, не мога да кажа 100% да. Аз може би съм. Трябва много да внимавате да не се изцапате с тази паста, наистина. Като цяло, доближава се до моя вкус. 7,5 от 10. Към 8. 8, 8 от 10 и 7,5 от 10. Но пробайте и преценете дали ще ви хареса. Обясних ви по-рано за количеството, така че не прекалявайте. Ако ви остане от всъщност соса, винаги може да си направите и в следващите дни. Аз сега ще запазя остатък от соса. А сега няма да имам тази цялата паста, ще оставя, за да може по-късно и Ради да я пробва, защото ми е много интересно между другото мнението на Ради, само че няма да го снимам за това видео, тъна да му хареса.
След голямото вълнение от пастата е време за последната рецепта, може би, която не съм сигурна дали е последната, която ще ви покажа. А именно, няма как да минем без палачинките на Барби. Ще експериментирам за розовото, но основните продукти, които ще използвам, са тези, които съм ви показвала, че използвам, когато си правя протеинови палачинки, протеиновата смес от Jim Beam, само че тази, която е натурална, без някакъв вкус, защото ако е шоколадова, нали съответно разбирате, че ще потъмни цвета. 3 яйца, 1 банан, котич сирене, това пак е без лактоза и пак е розово. Явно тези без лактоза ги правят розово, защото изкира беше розов. И за розовото, както казах, ще експериментирам. Открих съвсем случайно в шкафа, останало, това отново е на Jim Beam, Bio Acai или Acai, може би Acai Powder, т.е. прах, пудра от Acai. Сега ще излезе тук на екрана всъщност това какво означава. Тук-там не съм го срещала и в България, но доколкото съм виждала се прибавя в различни смутита, които се правят. На цвят е между не точно розово, по-скоро е лилаво, но според мен с него ще успея да докарам някакъв цвят. Не мисля, че ще стане толкова наситено розово, колкото при предните рецепти. Като всеки случай, вчера си купих боя за сладкиши, която да прибавя, само че отидох до два големи магазина. Никъде нямаше точно розова боя. Синя, червена, оранжева, зелена, всякакви, но не и розова. Единственото, което повече се доближава, взех лилава боя. Също взех ванилия, течна и червена боя. Защо съм взела червена боя? Само сега да ви кажа. Защото когато първо взех ванилията и червената боя, преди да разбера дали ще открия в следващия магазин розова, си го мислех да смеся от червената боя заедно с ванилията и да се получи близък нюанс на розовото, защото по принцип в интернет прочетах, че когато смесиш червено и бяло, сега знам, че това не е бяло, но нямаше нещо, което да бъде бяло, когато ги смесиш, се получава розов цвят. Ще видя, може би ще сложа от това и също малко от боята. Абе, манджа с грозно да стане. Днес на трибулета влиза в потреба всички рецепти. Първо винаги слагам яйцата. След това слагам от сместа 50 грама. Толкова е за една порция. Между другото, линк към сайта на Jim Beam има долу в описанието под видеото, както винаги. И може да използвате код KUZMANOVI5 за отстъпка и за подкрепа. Благодаря на всеки един от вас, който използва кодът. Кодът е валиден само за продуктите на Jim Beam, Beast Pink, Vanavita и Higgs Beam. Това са марките на Jim Beam и съответно кода е валиден само за тях. От Cottage обикновено слагам 50 или 70 грама. Айде 60 грама да сме посреда. Хора, тук въобще не знам какво ще се получи. Добре, слагам една лъжичка. Това обаче на камерата се вижда като някакво кафяво. Но действително, абе не е и толкова светло. Добре, не, слагам една лъжичка. Я слагам от ванилийката. И от червената боя. Че ми е интересно какво ще се получи. Да видим какво ще се получи. Let's go! Получи се ли лава? Колко неочаквано, Ива! Ами палачинките на Барби май ще са ли лава? Това ли сте да ви покажа какво си имам и къде ще правим палачинките? Та-дам! Тигана на Барби! Хора, имам розов тиган. И да, ради щастлива. Не, сериозно, този тиган мама ми го беше подарила преди около 2-3 години. Все още си върши работа. Много хубав, мисля, че го беше взела от Турция. Малко тук се е подраскал, но все пак за това видео пасва идеално палачинките на Барби, които ще са лилави най-вероятно, но няма значение. Барби все пак сигурно носила и лилава. Яко изглежда. Чудех се какво да ви разкажа, докато чакам палачинките да се приготвят и се сетих как майка ми беше разказвала, че когато бях малка, защо всъщност харесвам толкова много Барби, розовото. Като съм била маничка, съм имала много различни видове кукли Барби,
повечето от вас сигурно знаят, но не е само една оригинална, нали, оригинално е Барбито, което е русото, русата кукла, но има и много други видове Барби. Има тъмнокожа Барби, има Барби слонички, рижа и така нататък, има и Кен, различни видове Кен. И тя ми разказва, че когато съм била маничка, много съм обичала да се осъмотявам в детската стая, да си изсипя кутията с играчки, които са 90% Барби. Нареждам си под маста, аз това си го спомням, между другото, под маста, маста ми служеше за къщичка, нали, с покрив съответно, и долу си строях град, града на Барби. Строях си спалнята, то също не е град ми, по-скоро къщата им. Строях си спалнята, банята, животинките си ги нареждах, имаха като обор, всякакви крави, коне и други такива животинки от тези. Не знам дали си спомняте какви животинки имаше едно време, бяха много популярни, ще сложа снимка, ако открия. Те и сега мисля, че са популярни, но тогава бяха голям хит. И просто съм си играла с часове и ми е казвала как само ме е викала, за да хапна нещо. И след това пак съм отивала да играя, оставала съм си ги така. И тя беше казвала, теб ти отнемаше сума ти време да наредиш всичко, после играеше, после се измаряше. Въобще цял ден можеш да издържиш да си играеш напълно самичка. Това е нещо интересно за мен, че аз не обичах толкова много да си играя с деца, обичах повече да играя сама. Развивах си концепцията в главата, говорих си с Барби и Кен, въобще беше много, много яко и имам много яки спомени от тогава. Но явно като дете, просто от тогава ми е останало това с Барби, въобще и розовото. Дано си заслужава целият хайп около филма на Барби и наистина да е хубав. Започна да мирише на захарен памук. Време е да обърна палачинката. Юху! Супер изглежда! Лилави палачинки! Ето как се получиха палачинките като цяло. Мисля, че не трябваше да слагам от лилавата боя, но не знам, наистина отдолу са много наситено лилаво. Отгоре, понеже тук са седяли. На камерата изглежда много странно, но тук изглежда наживо като кафеникаво сиво. Някакво графитено така изглежда, но ето може да ги видите отдолу как се получиха. Презентацията този път ми е доста по-семпла, но нека сега ги разрежем и по-важното да опитаме на вкус. Какво лилаво само отвътре. Много яко изглежда. Мекички са, окей са за ядене, но със сигурност без тези бои са много по-вкусни. Малко развалят вкуса, честно казвам, защото малко странно мирише. Докато ги правих, миришеше като на захарен памук и беше много приятно, такова сладичко миришеше. Това е малко странно. Може би трябва да ги ям с нещо отгоре. Ще ги доям най-вероятно, защото днес съм само на Барби смутито, вече е 5 и нещо. Но като оценка, без да ги ям с нещо отгоре, само така, на този вкус, 4 от 10. Просто не е моето. Не използвайте такива бои, това ви препоръчвам, може да не го пробвате, не всички рецепти. Крайна сметка, които тествам са толкова хубави. И хора, това беше от мен за днешното видео, на мен беше супер забавно да го снимам. Надявам се на вас да ви е било интересно, пробвайте първите две рецепти, третата, пробвайте я, но без боята. Ще се подкрепя, като за финал, с един Барби тоник. Четвърта рецепта, пинк тоник с лед. Малко ментичка. Барби коктейл. Но това швепс има калории все пак. Не чак толкова много. Не забравяйте да цъкнете палец нагоре. Може да коментирате коя рецепта ви хареса най-много, коя сигурно ще пробвате. И също може да напишете в останалите социални мрежи, като Instagram. Линкове има долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро!